Въведение, детето на гробницата и гласът на погребаното сърце, Роланд Ризеа, електронна книга, версия 1. Замислили ли сте се някога за изоставени цветя или избити ангели? Да видиш как пият сами росата от сълзите, които вече не са плакали. Малките им сърца треперят под земята, молейки, като ранено животно. Не ме оставяй сам, мамо. Техните неспокойни души, обвързани с вечната любов, не могат да намерят покой под земята. Виждали ли сте някога ранено животно как бяга мълчаливо към гроба? Или ранена птица да видиш как търси небето си? Можеш ли да повярваш, че красотата е най-нежното от осъжданията? Да видиш майките как държат протегнати ръце към небето и просят. Не ме оставяй сама, детето ми. Те чувстват сърцата на децата си да бият под земята, чувстват сърцата им, които отказват да умрат. Детето ми, ти ме разпиляваш, малко по малко, всеки спомен. Не защото ти си тръгнал. А защото си тръгнал без мен. Детето ми, моля те, върни се при мен. Не мога да продължа напред, не без теб. Нощта става олтарна копнежа, като счупен звънец, който бие точно като литургия на смъртта. Да чуеш гласовете на майките как се превръщат в песен. Трудно ми е, детето ми. Боли ме животът. Боли ме земята, която те крие. Детето ми, ако знаеше колко много ми липсваш. Не ме оставяй да вярвам, че вече не съм твоя майка. Нищо не е по-трудно от това да бъдеш майка без дете. На земята няма звук, който да може да побере болката на майка. Те чуват сърцата на децата си да бият под земята. Дай ми знак. Полъх. Не ме оставяй да вярвам, че си отишъл завинаги. Как да живея жива с теб мъртъв в мен? Господи! Искам обратно. Искам последното му дъхче, искам да го вкарам в гърдите си и да го запазя там. Защо ме остави да го родя, ако знаеше, че ще го вземеш? Погледнете ме. Погледнете майка без дете. Това ли е вашата справедливост? Господи, трябваше да ми дадеш оръжие, а не душа за обичане. Слушателю. Това е история, която земята държи скрита, точно като мъртво дете. Тя стои с разтопен восък по пръстите, с грубо лице, като раздрубена скала. С мисли, сринати в бездната на отчаянието. Да чуеш как вика убитото си дете. Плача и казвам, майка ти е тук, душичке моя, не отива никъде. Спи, душице моя. Ако не мога да те държа в обятията си, поне да те бдя. Тук съм. Все тук. Винаги тук. Дете, обещавам ти, че няма да си тръгна без теб и там остана, дълго време, цели нощи. Защото какво да вярваш, в повечето случаи, майката никога не си тръгва. Остава там между живота и смъртта, на мястото, където спи детето и остава там, понякога, дори завинаги. Защо земята те крие от очите ми? Детето ми, моля те, ела при мен. Моля те, гласът ти беше молитва и объркване едновременно. Много майки дават душата си в обятията на любовта. Любовта надхвърля смъртта, такава е вечната връзка между майка и дете. Научи ли се да умираш, мамо? За да можем да бъдем отново заедно. За първи път, във всички онези нощи, майката разбра истината, детето и вече не можеше да дойде. Нямаше повече глас. Нямаше повече път. И нямаше кой да призове. Тогава, майката, виждайки така, се протегна над гроба. И какво да видите? Не се изправи повече никога. Тихото гробище запази тайната. В онази нощ никой не викаше и никой не отговаряше. Научи ме, Господи, как да кажа на душата си, че трябва да продължи напред сама, да ми изостави. Задължен да го слушам, ще полудея. Да можех поне, Господи, да стоя до главата му в часа на смъртта. Живейки живота, понякога трябва да се научиш да го губиш в забрава.
кой може да понесе страданието да бъде щастлив? Понякога истината е голямо предателство. Някои мигове ни държат в равновесие на смъртта. Животът понякога подкаран, иска да бъде платен в срок. Познавате ли стръвта от дар, красивата усмивка, която крие зъбите? Ръката, която убива с нежност. Горчивият вкус на дълга. Всъщност усещането е до някъде страдание. Така че давайте на болката толкова, колкото изисква природата, а не обичаят. Трудно е да се бориш срещу сърцето, защото всичките му желания можеш да задоволиш само на цената на душата си. Затова, когато сърцето е наранено, очите ти плачат. Слушателю, в несъгласие със собствената си природа, не означава ли, че трябва да призная, че душата ми е разединена? Кажи ми, Господи, истината не трябваше ли да бъде лесна? За да не може да падне с такава голяма тежест върху сърцето. Защото просто не трябва да слагаш думата като тежест, която те притиска. Нали? Животът е за живеене или за жертване? Господи! За да мога да разбера, се унищожих напълно. Чувствам, че времето вече не ми е приятел, все още чувам шепнешком въпроса му. Научи ли се да умираш? Ако не съм знаел как да живея, поне да бях се научил как да умра. Нали? Какво да му кажа? Че тък му се готвех да се науча да живея. Не. Готвя се да посрещна смъртта. И в крайна сметка природата ми даде душа за убиване. Добре е поне, че не роптая срещу смъртта, честно казано, точно за това съм роден. Не знам как да го кажа, но мисля, че съм човек с пресъхнало сърце. Усещаш ли радостта на мъртвите ми очи в сълзи? Слушателю, пиша, за да не креща, още не съм се научил да дишам и да рева едновременно. Усети ли енергийната атака на думите ми? Мъртвите не могат да говорят. С глухо ухо стоя до съветите на разума. Усещаш ли разкъсващия глас на животното, убито в наша полза? Чудовище на нощта, вече не пея песни, издавам само стонове. Моята измама, нещастникът. Желайки ми доброто, аз си предназначавам само злото. Как да намеря закона на разбирането? Следиш ли финеса на писането ми, как пиша с кама в ръка? Думите, които ще произнеса от беден удар, облечен в дрипа. Да служа ли на смисъла на съществуването? От мъдрост ще падна директно в пропаста, братко. За какво ще служи мълчанието, когато вие огризението? Понякога истината трябва да бъде държана в клетка като див звяр. Смелост обаче, ведър дух понася всичко. Нали? Животът ми, сега е целият пред очите ми, това, което ми остана, е повече към смъртта. Впрегнат към страданието за цял живот, в края на желанието ми, сега вярвам, че ми е останал само въжето. Бягай! Бягай! Душа моя, за да не плачеш от болка. Господи, радостта на очите ми умира в сълзи. И тръгна бавно, бавно с крачки на човек, който е загубил компаса на живота. Казваше, аз съм само гроб, който ходи. Вече не съм майка. Слушателю, понякога би ти се искало да можеш да погълнеш цялата отрова от отровните цветя. Да почувстваш спокойствието на тъмнината, да чуеш как гласът на майките пронизва тишината. Замислял ли си се някога какво е тишината? Дали е, да чуеш как плаче болката? Стоя до кръста, с любимата си играчка, притисната до гърдите. Сълзите продължават да се смесват с кръвта на спомените. Защо, Господи, животът продължава да тече в мен, ако той вече не може да тече в него? Беше започнал да копае с ръце в земята, разкъсвайки плътта си в камъните. Ноктите й се чупеха, кръвта й се смесваше с кълта, но не можеше да спре. Струваше й се, че чува, майко. Защо ме викаш, вече не съм цял, майко? Тя изкръща, защото те обичам и защото не мога да живея, без да те чувствам. Вятърът внезапно спря,
сякаш гробището си поедах. Човек би си помислил, че понякога вятърът духа само, за да събуди смъртта. Ако наведеш челото си повече на земята, ще чуеш, че всичко красиво боли. Да бяхте видели как сълзите падаха на земята като удари на изгубено сърце. Може ли да се повярва, че са донесли на земята си тъжното си сърце като принос? Господи, как да обясня на една душа, че раздялата не е предателство, а освобождение? Вървяхме така, аз, държейки го за ръка, той, плачейки мълчаливо. И двамата се опитваме да научим какво означава да продължим. Може би душата е като ранено животно, докосваш го и то хапе. Слушателю, какво мислиш за децата на убитите бойци? Мислиш ли, че ще се изправят и ще поискат отговорност от тези, които са натоварени с проклятието? Читателю, усещаш ли и ти студената ръка на нашето минало, която ни стиска за гърлото? Която излиза от гроба на нашите предци? Не мисля, че има гроб, достатъчно добре затворен, за да не проникне в него проклятието. Да бъдеш полезен на живота, не означава ли да задвижиш душата в съответствие с природата? Защо тогава майките през нощта викат убитите си деца? Чувал ли си някога в нощните часове писъците на майките, чието деца са убити? Да. Приятелю, майките през нощта викат убитите си деца. Майката, която държеше детето си близо до гърдите, сега вече не може да го притисне към сърцето си. Той се намира сега далеч, далеч в един гроб. Някои донесоха на нашата тъжна и измъчена земя сърцата си в жертва, заклеваха се, че ще обичат с вяра до смърт, с цялата и тежка тежест, и няма да презират нито една от нейните тайни. Така се обвързваха с нея за цял живот. Казваха, че ще я поръсят с кръвта си и моляха да приеме телата им като гроб. Нямаше лекове против бяс. Други имаха пръст в джоба си чрез чужденци, за да си я сложат в устата в мига на смъртта, за да не би да оставят кръвта си на чужда земя. Освещаваха така цената на живота. Смята се, че в мига на смъртта хъпеха земята и проливаха сълза. Казваха, какъв късмет, че земята ни погребва грешката. Историята е гласът на гроба. Гробът на героите е сърцето на живите. Те победиха разума на живота с истината на смъртта. Чувството е страдание, братко. Дай на болката колкото природата изисква, а не обичаят. Никога не е бил пожив отколкото в нашите времена атаката срещу разума. Как да облечеш размислите си с въображаема истина? Успехът не е на страната, освен на тези, които са били преследвани. В повечето случаи душата ни, както я използваме ние, нарушава спокойствието на живота ни по-скоро, отколкото да му бъде от полза. Толкова голяма е слабостта на ума, когато разумът го напуска. Разумът прогонва другите болки, но поражда разкаяние. Незнанието за невежите е нещастие. Неподдържаното цвете все пак остава диво. Добротата е несъвместима с живота. Млад си роб на мечтите, напредвайки ставаш роб на съжаленията. Няма доброта в хитростта. Мисленето ни прави най-грозния номер. Не виждате ли стръвта в дара? Умът е просто машина за произвеждане на нещастие. Мисля, че неволно съм предал фонда на собствената си природа. Честно казано, за да разбера, трябваше да се унищожа напълно. Същността на живота ми сега се пресява през пещта на ужаса. Вече не мога да се карам с очевидностите. Удоволствието е просто стимул за издържане на страданието. Мисленето. Този ограничен предразсъдък стана затворник на моите усещания. От сега нататък цялото значение на живота ще трябва да го живея в отказ. Защо духът обединява, а душата разделя? Разумът ми сега е измамен, влиза да дегизирам в съзнание. Създава емоции, манипулира ги с лукавство. Разумът вече не ми се намесва, освен в моменти на колебание. Инстанцията на моето съзнание се клати, бил съм вечно воден от скитащи инстинкти. Какво да правя? Да вляза изцяло във вътрешно разкъсване?
Или да отида на пълна ликвидация? Ако искам да разбера човешки, ме обхваща бяс. Тъй като ми е невъзможно да стигна до знание, трябва да започна да пиша. Не обичам да дишам от предразсъдъци. Да разкъсам ли в мислите си завета си с живота? Едно е да видиш светлината на деня, изпълнен с благодат, а друго е да платиш скъпо за нея. Всички търсещи в крайна сметка са завършили с отказ или отчаяние. Станал лиричен сега в страдание, смисълът на живота ми е непоправимо изгубен. Повярвай ми, истинската радост е сурово нещо. Ако липсва целта, животът е скитане. Търсиш освобождение от скитане? Мъката от преоткриването? Виждаш ли, че бдението е реалност, братко? Искаш ли да знаеш какъв разум е организирал хаоса? Да благодарим на Бог, че никой човек не може да бъде държан да живее. Интелигентният човек трябва да живее не колкото му харесва, а колкото му се полага. Затова, доколкото мога, ще извадя вените си на показ. Тъгата е по-добре да победиш, отколкото да измамиш. Културата е култивиране на забравата. Не можете да заповядвате на сърцето. Желанието показва пътя. Защо да не можете да живеете, без да интерпретирате? Това минало ме напада на всяка крачка, спомените ме обсаждат ужасно, откакто съзнанието ми е разкъсано. Сега, когато равновесието ми е застрашено, как мога да устоя на изкушението на въздържанието? Сега, както никога досега, чувствам нуждата да поставя спомените си с гръб към стената. Чувствам в гърлото си задушаващия клон на моите спомени. Мислите ми хакят от сега от сърцето ми. Мисля, че трябва да дам отчет за всички забрави. Казва се да не прехвърляте тежките провали върху живота. Могат ли тези с чиста съвест да живеят необезпокоявани? Доколкото знам, раят не може да се построи със сълзи. Ако съществуването не може да бъде обичано, трябва само да се понася. Колкото и да сладка меланхолията, тъгата остава все още горчива. Приятелю! В разгара на болката помогни на душата си да намери умереност, но не заповядвай на писъка да излезе, а му позволи. Но не забравяй, само толкова, колкото ти позволява ковчегът. Бих искал и аз да мога да вървя ръка за ръка с тъжен Бог. Да мога да бъда цвете, израснало на гроб, а тъжен и ядосан ангел да ме откъсне. Хората като мен илюстрират и са взели земята за гроб. Точно това, което хората обичат, ги разделя. Ела, Господи! Да си направя окървавена люлка, а цялата тази прекрасна небесна арка да ми послужи като бесилка. Господи! Ръководи душата ми в ада, искам и аз да умра неоплакан и непогребан. Мамо! Ако ме намериш, не ми отваряй очите, за да не видят небето. Слушателю! Научи се да се смееш сред сълзи.